Здравейте! Вие сте с Морско око и днес ще проследим напредъка по стадион Варна. Работата на обекта бе подновена в началото на февруари тази година, след близо една година прекъсване. В момента се довършва последната една трета от втория етаж на трибуна Изток, а вече е започнат фундаментът на последната северна трибуна. По непотвърдена информация тя ще има частично насипна конструкция. Непосредствено до изкопа се вижда излята малка бетонна плоча за поставяне на нов колокран. На обекта се забелязват средно по 10-15 работници с изключение на неделя, когато е снимано това видео. Причина за подновената активност бе увеличаването на капитала на дружеството Спортен комплекс Варна АД с 85 милиона лева. От тях 55 милиона са внесени от мажоритарния акционер Химимпорт АД, а останалите 30 милиона са осигурени от Министерски съвет. Не забравяйте да се абонирате за Морско око в YouTube, Instagram и Facebook. Можете да ни подкрепите чрез функцията SuperThanks или като сканирате QR кода към Revolut. Прегледайте и по-старите клипове от стадиона в нашия канал, за да проследите темповете на неговото изграждане във времето. По проект новото съоръжение е замислено като мултифункционален спортен комплекс по съвременните стандарти на УЕФА за стадион от категория 4. Той ще разполага с над 22 400 седящи места и подземен паркинг за над 700 автомобила. На второ ниво ще са разположени президентска ложа, бизнес ложи, офиси, конферентни зали, фитнес зали и съблекални. На трето ниво ще има заведения за хранене. Фитнес център с обща площ от над 800 квадратни метра се предвижда да бъде разположен на четвърто ниво. Първоначално се предвиждаше всички трибуни да са покрити, но по непотвърдена информация козирка ще имат само западната и източната. По думи на Ивелина Шабан, финансов консултант на спортното дружество, стадионът ще бъде завършен конструктивно за 2 години, а след още 6 месеца ще бъде въведен в експлоатация. Надяваме се този клип да ви е бил полезен. Следете канала на Морско око за нови клипове от стадиона, както и на текущите пътни ремонти и други строителни обекти. Вашите идеи за видеа можете да оставяте в коментарите. Успешен ден и до скоро!